Овен, ще получиш шанс, който чакаш отдавна. Не се колебай, грабни го. Лъв, ще блеснеш пред когото трябва, само бъди себе си, силен и ярък. Стрелец, пътешествие, буквално или духовно, ще ти обърне живота в по-добра посока. Телец, неочаквано пари идват към теб. Бъди подготвен да ги използваш мъдро. Дева, най-големият ти успех идва тихо. Ще разбереш, че си на правилния път. Козирог, трудът ти най-накрая ще бъде възнаграден. Запази вяра. Близнаци, вратата, която смяташе, че е затворена, се отваря отново. Този път за теб. Везни, ново партньорство, бизнес или любов ще промени всичко. Водолей, идея, която смяташе за луда, се оказва твоят късметлийски билет. Рак, любов те намира там, където най-малко очакваш. Остани отворен. Скорпион, тайна, която е била скрита, ще ти донесе огромно предимство. Риби, мечта, която пазеше само за себе си, най-накрая се сбъдва.